Хора. Става нещо невероятно. Намерих още един спаунер. Вижте. Да, намерих още един. Два спаунера в една пещера. Всеки май това го иска. Оп. Там са моите точки. Да, тук минавах. Това беше в началото на пещерата. Точно в началото на пещерата беше. Ето, сега ще ви го покажа. И ще ви докажа, че това е втори спаунер. Ето, гледайте се. Тук да намерих диамантите. Така. Тук, където намерих лаписа. Чакайте. Само го намеря. Ето. Тук си го направих само с обсидия. И ето го и него. Ето го, даже аз ще го заведа. Това е. Намерих два спаунера в една пещера. Този епизод мисля да е кратък. И дано да ви е харесало епизодчето. Дайте палче нагоре и